Аз съм Шем Дерменджи и в този епизод ще играем Team Fortress 2. Не, ще играем снайпериста. Като снайпериста гледаме, трябва да направим 5 убийства. Много бързо бягат. Някой спайдър не идва зад мен. Здравей. Оттам са. В гърлото. Ясно, мой човек. Него е... Еди, какво става? Стой мирно. После ще играем демо, Елате ме. Няма пайро, няма. Меди. Някой му удря там. Fuck you, bitch. Fuck you, bitch. Fuck you. Моля. Каквото е такова демо, Много ме гърна и камерата, и всичко. Да включа малко е такъв режим. Кой иска бутилка? No, къде е? Не вкара. Какво става? Яле, не. Ти умираш ли? Що бе? Да, да стане лик, хубав на лик. Някой няма. Няма това. Операция къртане, операция А. Да. Малко дразко, но все пак се го убият. Се му удрят и аз поемам ударите вместо медика. Гледайте се него. And two, go. And wow. И аз съм ти тук. Малко не говори, защото днес не ми се говори. Не! Това, спай. Кое? Ялай ме, спайче. Какво става? Яс лопата. С какво го довърших? С нищо не го довърших. Тук показва всичко. Сега е 7:20 вечерта. Нали да е сутринта, сега е 20 сутринта. Абонирайте се, ако гледате този клип. И кажете да качвам ли още, да не качвам ли. За малко целям.
Какво да се прави? Какво стоиш тук? Иди там. Всички играят с едно и също. Все едно не са толкова лесни. Гледай, не може да остеля един скаут. Малей. Така, да превземем контрол точка. Да вземете както на Преслав. X-Ray, не знам как се блеше. Нещо такова, но много са хубави. Тези клавиатури в момента натискам, те му удрят. Спай. Гледайте как бяга като спай. Спай, ама не е спай. Еле! Пръснаха го на парчета. Чакайте да се оправя. Как ми се спри? Днеска на училище, ама няма да сме, защото имаме ваканция един срок, като сте ме гледали преди лайк стрима. След малко ще изляза навън. Не, все мене. Венсен, де ми карам, Какво става? Ми буф. Колко души съм убил? 19 души и като на червените първи цялото не ми показва него. Така, това не ми показва. Какво да такова? Този клип ще е малко някъде около 11 минути. No, please. Точно през него излезна. Какво е? На какво ми се прави? На много се прави, малей. Дай да взема един спай. Става. Трябва да съм самия си спай. Какво става с рибовечето е тактичка. Елате ме на джомното нощие. Имам 21. Мале, какво дарах това? Чакаме, готови сме, тръгваме. Къде е? Телепортер, знам. Сгорял е и там. Чакайте се. И той. На той. Не. Свърши. Трябва да свършиш. Свърши. Каквото такова се да е.
И са гът, ние сме добре. А така да е, като сме най-зле. Знам, че певно трябва да взема някой като умра. Той някой знам. Не, Пиро! Днеска живота ми е трагедия. Как ме разкъртям стола? Много къси клипове ще правя на Team Fortress, защото няма какво да правя, нямам контракти, но пари, нищо нямам. Телефона ми е Samsung, ако искате. Като питате, ако искате, коя марка каза. Добре, и аз това да правя. Ме показва окей. И това беше от мен. Аз съм Шами Дървенджиев. Абонирайте се за мен и чао!